И нека е благословен с това, че те има на света. Да бъдат пълни твоите дни със здраве и с приятели, а пътят ти огрян от любовта. Да вдигнем чаши днес и за това да бъде всеки следващ ден рожден с приятелите верни споделен. Изгаряте, че най-доброто всъщност предстои на твоя ден рожден. Как да си с мен и заедно да бъдем още много дни. Днес е твоя ден рожден и нека е благословен с това, че те има на света. За всички грижи забрави, кажи си, карай да върви. От днес нататък все да е така. Просто има съдба. Съдба на конституционна работа. Можеш ли си да казвам, отиваме млади бяхме още на ресторант, само двамата. И запазвам масата за двамата. Разля вазата с водата, масата стана бомбок и ме преместиха на една друга маса. Потом се оказа един поп от една църква в Пловдив. Там страшно интелигентен човек. Той си завършил семинара. Никъде да сме само двама. И от тогава и казах, че Господ викам на събра с поп. Вижда ли се нашата база от тук или не? Може и да се вижда. Някъде там вдясно. Май се вижда. Къде сме Ей, сега високо? след този високия бор ще се види. Къде сме толкова високо? Вижда се само на само, което се. А как е строено, как е? Мълчи, мълчи. Да, Се как кача пишано друг път. Штракнала така да. Рошева, то няма вода. Луда работа с тия води. Сутринта, да? Да. Аз сутринта, за да имам вода, пускам една кофа да се пълни и така. Да не изтича в чешмата, после пък я ползвам за тоалетната. Да бе, ние, защото тя тази туалетна не може да измиеш с това. По-странно. Виждам. Какво е красиво. Така е. Снимайте, що не снимаш? Или няма Какво да да можеш? снимам? То нищо няма да излезе тук. Леки. Скали. Скали, ама скали. Обаче виж боровите изсъхнали тук, виж? Да. Виж колко шишарки има на върховете. Я се пръсък да се откъсни. Нали? Няма да рискувам, да знаеш. Това за ски явно пистите. Я разбира се. Тук, ако си се напикал, вече ти сменят бамперци.
ръце. Учи колко е шум. А явно тук е дед вика Герчо за писъци, който трябва да слиза. Айде пак. Набираме скорост. Нагоре. Ма си е страшничко да ви кажа. Виж какво, 12 левчета сме си платили, но основателно, защото все пак това са скъпо струващи съоръжения. Те трябва да се поддържат. Те ти казват хората, едната прескъпа цена няма, пък на те по-известни хора, къде обичат пиването и жените, си им викали, че много били пари похарчени. Но не викал останалите по такова прахосах. Защото в края на краищата на човек, като му е такова, по-добре да даваш пари за такива неща, отколкото за лекарства и за плюскане и за не знам си ко. Да се тровиш. А пък те за удоволствие такива хубави Да. моменти, Да, преживявания. за на тето планер не съм се качвал, ама всяко горе-долу чувството е същото, нали? Макар че не летиш, ама виж всякъде си във въздуха. Кога ще погледнеш до Балкан от тази височина? Да дойдеш тук и да отървеш тази гледка и тези Снима ли сега? красоти. Не. Шутно е, бе. Гледай долу. Това е надморската височина. Бяхме на 1600 долу. Близо 800-900 метра разлика. Да. Ма не се усещате и. Ние не сме на 7000, Да. над 7000 метра изчезва кислорода. Даже над 8000 вече там почва... Че може да почувстваш, нали, тук да мъж, като на Виенско колело, както са такова. Пък сега Не, тук го няма. Тук ли слизаме, бе? Тук да. Сигурно тук да е. Ти е последната. Маса къде има опънати. Ще питаме, бе. Тук ли слизаме или продължаваме? Уводът ти е готов. Ти по столбите е трудно, дечка е подхаваните на мила. Айде, добре дошли. Добре дошли. Завали. Ако какво? Ако искате по един банан или после си какво? А в движение може. Може ли движение? Добре, някъде по средата на пътя. Ние имам предвид, че сандвичи ще дадем стигнем на къща там. По-спокойно да можем да не са мацаме. Ама по един банан по средата на пътя не е. Не, откъде до пътя? Какво на надолнище. Айде, дръжте се. На надолнище, после на нагорнище. Ще почнем. Не.
О, до хища не е толкова страшно. Ето ги напред колко много има. Като в индианска нишка. Niko sviden, niko mlad, tragnal da vidiš belija svijat, deto minavaš, hej i mečtaj, no ne zabravljaj rodnija kraj, će na sveta нашата мила родна страна. Че на света е България само една, нашата мила родна страна. Кой ще стигне и се върнем? Много родини има в света, има долини с чудни цветя, а го няма пълния с блян, с песен хайдушка, роден Балкан, че на света е само една, нашата мила родна страна. Че на света е България само една, нашата мила родна страна. Ти ще пребродиш много страни, всички народи ти обикни, но не забравяй пътнико горд, своя прославен трудов народ. Знай на света Дай да нося малко е пускатия. само една, нашата мила родна страна. Знай на света е България само една, нашата прекрасна родна страна. Знай на света. Много си красив, бе. Да. Господи, по-луди, нас е много просто. Да, това е. Мила си. Ходи напред, ходи обаче като... Нещастен случай за трупан от лавина. Сияние се обръща да видиш. Да. Викам нещастен случай за трупан от лавина. Няма да смей. Виж как са катери подгори. Той ще ни покажа така, че го дойде. Тръгвали на плаж един час и се тръгвали. Те на морето с конците. Да, те се стигнали. Той ли е хижа? 900-400. Защото това е по-долу. Ето ти го така. Значи това е Бистрица, сигурно. Бистрица. А хижа Мусала е още по-нагоре. Нагоре е. И Ястребец е още по-нагоре. Не, тя е надолу. Тя е надолу. Разбрали, това е Бистрица.
Кое? Рекичката, която е долу. Чехи. Тро. Ау. Хаджисон. Да. Не бе, хижа. Сега на цялна стойка ли си ти? Чакай, стой така. Така правят истински господари, точно така правят. Шупки за ти. Кое? Няма време, трябва да се връщаме обратно, казвам. Ти са откъде идват с колелетка? Не вярвам, те си идват по някакви пътеки. Дай ли? Ами да. По някакви пътеки. Планинско катерене. Да. Някакво такова е. Той бегача, като го настроиш на планинско катерене и си катери. Стига да имаш сили да натискаш. Те много здрави момчета. Те, виж ги, тренирани. Възрастни хора има като нашата възраст. Кое? По-възрастни. Мама, те тренират. Аз не ти казах, това Йордан Йовчев, като го видях, той е на 40 години, виж го, че такова. Обаче той и до 60 е така, той всеки ден тренира. Откъде тръгваме? Оттам ли, оттам ли? Един старец бягаше и ние викаме, това над 70 години. Това са на Кипри. Или така ма на годичи. Айде. Да, не съм слагала якото, аз може да знам ли, може да се наложи да го облика. Знам, не от една страна време върват. Не.
Не, дайте от тук да прекара да ми се убие. Мамо? Къде ще минеш ти? По-легато трябва да се пази. Тук пътеките малко по-полегато от тук е каферена. Да мина по пътеката. Дай по пътеката. И ги давай по тази пътечка. По-леката. И тръгнахме по лесната. Всички първенци на България. Най-лесния. Най-лесния. Ако трябва да се върнем, ще вървате Вие се убедите в това. И брат ти така каза. Къде да мине? Направо. По пътека. И брат ти каза тъй, че е най-лесния. Вие ще се убедите сами. Пак ви казах. Това е единственото върло е тук. Да. Горе има светлението езеро, пак е до това върло и край. Това е излизаш на върха. Останалото, особено от тук е езерата, там Алеко и други, се върви един такъв наклон. Това не широко пътека. Да. Като имаме пътеводител, лесна е работа. Защото вчера няма се успокояваш. Задължително от двете страни има две бели ивици. Значи вървиш по маркирана пътека. И тъй като пътя от Хижа моста до връх Масола е червен цвят с две ивици, ви следвате само тази маркировка. Така, защото представете, че примерно падне голяма мъгла. Длъжна си да вървиш по тази маркировка. Разбрахте ли? Надяваме се да не пада. Лелка, искаш ли пръчетата на тях? Не. Аз се пакирам на камъни. Което е първото нещо, което трябва да скупите щеки. Запомнете. Защото се движи с щеки. Имате трети крак повече. Вие просто няма да разберете колко струва, примерно порядъка на 30-50 лева. Цял живот ще види. Еди щеки на Слави комисионера бях колко. Да, и бях 20 лева. Ехо, погледнете насам, бе. Знаем дали ще идваме всяка година. Няма. Тук вода не се пи. Чакам фотографите. Там спрял се е той. Той да не... Дъпнала много. Енка, спри се за малко. Как сте? Гроги? Гроги. О, малко така. Той име няма как да го запомниш, значи. Малко почивка. Мънъж как се пързали. Почивка. Мале. Къде се качихме, къде бях? Ето сигурно половината път.
бомбок станахме. Нормально. Ето ви езерце. Ето да, е. Вижте ми е. Мерси, мерси. Мерси. Благодаря ти, благодаря ти. Да. Да. Рано. Камирка тогава ме звънна. Да. Некатерин връх Мусала. Да. И бая Баирсия. И зато... Мерси. Ами Катерин върха, ама Герчо се отказва. Да, остава. Добър ден. Стигнали. Добър ден. Много така изморен вид има ти нещо. Че как искаш? Ако сме лежали... Това е лекото езеро. Хубавото, голямо, леко езеро. С връха леко над него. Не мога да разбера колко съм намислил. Значи класиката за снимките е видно събре това. Защото се катерят над там. Където от те камъни? Не. Сега да ви кажа, че от тук нататък почвам да раздавам и вадя кочана с глобите и за всяка почивка, където си я правите, после ще ви награждавам, ама нали се сещате? Ако се влачи и не почувате през 5 минути, просто... Пенсионерската организация. На ПТС. Аз застани. Както в рекламата на Чипи Чипс. Малко по-назад. Става страшно. Там в дясно горе е връха Алеко, а това е Алековото езеро. Ето, така каза оня Чичо Там как водача. ще се катерим? Ами, който както може. На 4 крака. За кратка почивка е време. Да. Колко е красиво. Да не смирихме да ви хъщанчите. Да носиш тежката чаянта. Ей, това е връха Алеко. Кое? Точно отсреща над езерото. Тъй. А това е Алековото езеро. Мусала се луни. А Мусала е там горе. Виж къде са хората по пътеката, са устремили точно натам. И на нас не се иска да се качим до там. Ани уморени. На камера или на снимки? Алековото езеро. Я за мен снимай сте. Така? Браво. И куче. Браво. Браво. Мамина душичка, мънинка. Браво. Виж, чуй какво попълите. Миличката. Дай. Да прибирам. Това си е като такова, като количка. Да. Така специално направено за... Големи красоти. Просто е невероятно красиво. Нещо не издържа.
Сашо, спи. Сашо. Саше. Седна. Снима ли киното? Колко много се въвява? Колко време сме въвява? Не знам. Татко, колко време сме въвява? Я проверя. Там е. Сезона. Страничка е. Страничка, ама не много. Другия вариант това да си дам евентуално на някакъв. Аз се мисля в някакви обувки. Обувки винаги да седи пълта отдолу като на глас. Трябва да съм такова да шарвира долу. Да. Так. Сега акумулаторите. Акумулаторите топат. Ето сега и това е как се зва. Акумулаторите не ще сами къде. Ти сега къв, що си?
Много въздухно. Направо не прилича на себе си. Жегичка го е станала в тази. Чай да чуем и да Ще трябва да се облека след малко сигурно. Няма. Рано ще викаш. Ай, го наметна. Гледам толкова се облече, толкова се облече. Превери го в джоба и после ще го изхвърлиш за купа. Николай, не това правя. Кога много положа? Снима ли? Снимам. Ай, давай. Ето. Закачай да... Закачай да... Леденото езеро. Това леденото езеро? Да. Да, и там онова Това е дето не е ли? сняг. А онова е още Сняг. неразтопен сняг. Айде, чаче. Айде, че не стигне. Айде. Дясно от мен се намира заслона под билото на връх Мусала. Връх Мусала е в ляво от нас. Преди малко качихме пътеката нагоре. Стигнахме до средата. До средата преди върхът. Да. Но тъй като времето напредна и се налага по обратния път да слизаме надолу, за да може да стигнем на време, за да се върнем обратно с лифта в Боровец. О, добре. Как са? Как са? Добре, Как са? как е? Болят ли го краката много? Мината как е? Той как е? Тайна. Добре, добре. И ние тъкмо седнахме малко да се починим и след малко пак продължаваме. Че не знам, може да имам още. Добре, хайде за сега, чао. Чао, чао. Не щеше да ми удариш на фотография? Още не стигнали и те до лифта. Чули? Hello. Качай камера.
Пътнико свиден, пътнико млад. Тръгнал да видиш белия свят. Ето минаваш, пей и мечтай, но не забравяй родния край. Моля? Какво пишеш туди към нас? Ще го прочетем. После. Хижа Мусала. Нели. Вече сме група. И аз се връщаме надолу. Да. Айде, стига. Прибирай я. Чуваш ли? Да, бе, да. Слизаме надолу по стръмна пътека. Ето я. Козя. Козя пътека. Стръмничка. Опасна е, но ни внимаваме все пак. Има препятствия. Хоп! Преодолявам го. Подавам ръка на Нели и продължаваме надолу. Тук има обратен вираж, много остър, който тръгва надолу. Ето. И продължаваме. Здравейте. Добър ден. Вярвайте ли, че уморени, добър ден. Няма бързане. Полечка. Да. Всичко е свършено, покорили сме върха. Да. Надолу няма значение. Ходете, Ходете, ако искаш. Мачко ме изпадна. Знаеш, че ни напъна, ходете. Аз ще отсъм. My mother. They can only give advice and only if she wants. So I will respect them. Чиста изворна водичка. Тук ще наляхме. Ай, вие пи. На здраве. Студена ли е много? А трябва на глътки.
отлепени. Връщаме се в обратна посока. Качели сме се в кабинката, лифтовата кабинка. И се отправяме надолу. Сега малко ще тресе тук. Самоков. Ето тук се вижда близо. Да приближим малко и затъмня на стъклото. вечния свят. Edelweiss цъфти осамотен сред дивния планински мир. Edelweiss цъфти осамотен сред дивния планински мир. Пътните ни да не минават крайте красив и нежен цвят. Edelweiss, защо цъфтиш, кажи на никого не нужен ти. Edelweiss, защо цъфтиш, кажи на никого не нужен ти. Не нужен ти.